Елате да видите някои от нашите оферти. Днес ще ви представя Audi A6 Allroad 2016 година, 272 коня, само за 7500 лева първоначална вноска с нашия собствен лизинг. Идвайте да ви покажа и другата. BMW 730 2011 година, тройка дизел, 245 конски сили, пълна догоре с X3. Само 7000 лева първоначална вноска с нашия собствен лизинг, без доказане на доходите. Отиваме на следващата. GLC 250 AMG пакет, само за 11 000 лева първоначална вноска с нашия собствен лизинг, без доказване на доходите. Елате вижте тази красота. S-класа 560 лонг, пълна абсолютно догоре с X3 AMG 4MATIC, само за 30 000 лева първоначална вноска с нашия собствен лизинг. Елате при нас да видите какви хубави коли сме ви приготвили, а това е просто върхът. Елате и последна оферта да ви покажа. Audi Q8 S-Line, тройка дизел, абсолютно догоре, плюс вакуум, като X3, само за 22 500 първоначална вноска, без доказане на доходите. Заповядайте, София, Ботевградско шосе номер 300, очаквам ви, тук сме всеки ден. Заповядайте, чао от мен, до скоро!